Така, Вибокс, тук пред мен има някакъв негър, който го убих. И аз съм тук. Ана пак, Сана. Не знам какво правя. Завладявам на картичната, идва и бързо Крис. Where are you? О, шит! Кома стрел... Яба, застрелям. Аз съм... О, чега те, брат, кой помна ми ще... Küçük bir çoksan, küçük bir çoksan. Яба. Охо, као! Сава разкатавам, имам вече... Имам... Имам базука. Айде, да, ще... Знаеш ми дилемата, ще те бия в гарината. Ти колко са? Ти си тя. Фак! О, поямет го... Приятели, значи това е мапа, казва се... Хадес. Хадес, да. Хадес. Ау! Мапа, сървъра, няма да му правя реклама, хайде. Ай, бушит! Сървъра се казва пип, да ми правим реклама, нали, да. Какво ще смисъл? Нямаме нито една наша база, бе, дай къде е наша база да заведем, беш. Горе. О, аз съм до ракетата. Чука. Бати тъпана, бе. Аз правя бушит. До ракет. Къде си? Бушит. Аз съм също до едни ракети. Аз бях ямалнята. Абе, криминал! Криминал! Ма ти си от другите. Как ще съм от другите? От тебе съм, бе. Бах то. Чепих. Добре, яш. О. Ти чуването става. Аз ще направя бушит. Там са навързали като някакви гътки. Вече не паса. Бушит! Долу го кръвна, брат, има изстреля назаде. И влезнах през един портал, излезнах от другаде и не знам къде отида цвета. Вау, до ракетите съм. Джука. Правиш ти в моята база, бе. Туля! Чай да заредя малко ракетки. Ей, ко правиш, бе? Ай, бегай. Бегай, туфлек. Аз ще да правя буши с 2 ракетки. На 79 кръв. Може да се види. Аз пък точа от стената. Вашето го точа от стената. Ари в портал. Бързо! Бушит искам. Ау. Мамка ви, бе. Гледай, бе! Пулхамет! Ще го... Бушит! Това ти ли беше? Ягод. Ягодка. Капутка. Ала някакъв не чепи бази тело. Формула 1 минавам между чисто червения така нареден на едно. Здравей, чао. Оби. Да, Хадес се казва мапа и мисля, че поради много убиха вече. Ти не мърдаш ли? На мен мръсна. Мърда и да им покажем мапа малко. Да, де, мърдам. Че мап такова, нищо не харесва. Мърдам да играе, де, всичко прави. Да, виждам така и си стоиш и си коваш, се точиш. Аз си точа, аз вървя насекъде. Стреляха мъй са. Здравей. Я па стрелях, то сега един ме уби. Пър. Ретачко. Дай ми малко ракетки да покажа на хората булшит. Къде има портал, че тук няма място? Ето. Точно да се стрелям от нашите, брат. Чо? Ама гай, виж къде се качих. Някой може ли тук да се качи? Знаеш ми дилемата. Чуси! Шишко, ма! Чушко! Они! I'm no! Яба някакъв ми падна на главата. Тръгнем да го нося като на конче, брат, паднем на главата. Джука. Аз от тук ще скачам във вашата база. Панар! Хапче! Да секси. Убих мой. Кой напред? Motherfucker,
Ге, не може да се роди човека. Я ще видя. Ай, криминалщата съдя. Охо, видя ли как литна? I forget Minecraft, много напрото. I forget him. I forget him. Може да почвам епизоди на поста да share the pain. Айде го слушаме вече, че стана банално. Чай още малко, ау. Само да покажа bullshit. Аз съм камика. И аз ще направя един. Да, къде си трябва да снимам? Да, виждам те, виждам те. Да има с какво правя. Да. Яма тук, качели е До възкръсвана. ракетите съм скачал сега в момента. Да, и аз качвам. Тебе. Да, айде, давай. Идвай. Гледам те. Нищо не Те ме стрелят отвъд тебе, тут трябва да ме стрелят. Ела да ме снимат как правя бутен. Ама във водата ли си отдолу? Не, от другата страна. Дай, водата, ти си долу, виждам те. Върни се, ето ма, скачам. Гледай се. Шит. Не стана, трябва, с стена става по-яко. Да, и в другия епизод може правя bullshit. Сам. Ай, О, другия завзех ви базата! Не, благодаря, това беше от Ява, завзе я друг път. Куртитуш. Ари, Не аз стей. съм там. О, взех ми я. Я, един тича с всичка своя рад и аз го бутам в някаква дупка и след малко спира. Тичу. Това беше от нас, приятели. Ябана, то му се Чакай, качи. Не само правя bullshit-а. Да, и това беше от нас. И до виждане.